Welcome в днешното видео. Не съвсем книги, може би книга и половина. Започна пак да се чета тази книга, книжно ревю. Ще си говорим за тази книга. Мисля, че първата ми фентази книга, която чета. Здравейте! It's Ellen Varan. Welcome в днешният книжен влог. Днешното книжно видео е книжно ревю. Ще си говорим за тази книга. Ме оставя те харесват от Чиро Кишими Фумитаки Кога. Но, освен че ще имам книжно ревю, това видео ще споделя, може би малко по-напред. Вие ще го намерите, защото видеото ще има отделни глави. Можете да разберете кои книги и какви книги чета в момента. Да, казах книги. Може би не съвсем книги, може би книга и половина. Да, интересна история между другото, така че ако ви е интересно, можете да продължите напред и да изгледате тази част. Преди да премина към книжното ревю, искам да споделя нещо много интересно и с вас. Преди, може би, няколко седмици, аз се включих към една поредица разговори в библиотеката, която се поддържа от библиотекарят Андрей Андреев. Така той се свърза с мен и записахме едно книжно интервю към този подкаст. Така че, ако ви е интересно, можете да цъкнете ето тук на тази карта, която ще излезе, и можете да гледате видеото. Там може да разберете повече книжни факти за мен, изобщо вдъхновение, творчество, книги. Всичко това може да разберете там. Разказвала съм доста за писането, фотографията, мисля, че книжния ми живот. Можете всъщност, предполагам, че под видеото, в описанието, ако мога ще сложа и карта, ще има и изобщо линк към самия YouTube канал, към самия подкаст, разговори в библиотеката. И сега вече преминаваме към същината на този книжен влог. Да си говорим за тази книга, да запиша едно книжно, прекрасно, така дългоочаквано книжно ревю за тази книга. Така че, let's go! Смелостта да не те харесват от Чиро Кишими Фумитаки Кога е философска книга, която представя различни идеи за личностно развитие и щастие чрез диалог между един младеж и един философ. В същината с тази книга съдържа философските и психологическите идеи и учения на психологът Алфред Адлер. Книгата е също направена така под формата на диалог, за да може да е по-лесно на читателя да разбере адлерианската психология, защото тя не е лесна за разбиране, което смятам, че улеснява човек, когато чете тази книга. Какво мога да кажа за тази книга? Диалозите, които се водят между младежа и философа, се осъществяват в 5 вечери. И всъщност така е разделена книгата. Ще ви покажа. Ето. Започва ето така, първа вечер, втора вечер, трета вечер, четвърта вечер, пета вечер. И всяка една вечер нашият младеж и философът дискутират различни теми. Сега ще започнем от първа вечер и предполагам ще ви казвам така, ще ви споделя за какво са си говорили, може би малко мои лични размисли, мое лично мнение. Така, дори на английски съм си записала обратно на фройдската теория. Сега ще ви разкажа малко повече и за това. В първа глава се говореше как светът е прост и че всъщност човек си усложнява сам живота. Но това, което казвам, е просто същината на темата. Разбирате ли? Когато започнете да четете, ще разберете колко много се крие в тези думи, които току-що казах. В първа глава това, което на мен лично най-много ми хареса, беше темата за травмите. Адлерианската психология всъщност отхвърля травмите. Изобщо травми не съществуват, казва. Тук един вид в тази книга се отхвърля теорията на Фройд за причинно-следствеността. Имаме понятието етиология. Момент само да погледна. Да, етиология. Етиологията изучава причинността. Ето тук ще ви покажа. Аз съм си направила, между другото, тази схема, за да мога да си ги обясня. Направлението етиология, което ние се отнасяме към учението на Фройд, примерно имаме следното. Имаме минало. Събитие, причина, действие. Което означава нещо в миналото се е случило. Това е причина,
аз да живея така или да действам така, да се страхувам от това и така нататък. Обаче, телеологията е нещо, което аз го казах и в едно друго видео, в което беше да ръбъра с Селин Варан за книги. Може, разбира се, отново ще има карта към него. Казах, че съм привърженик на телеологията. Тоест, както прочетох тази книга, аз съм привърженик на телеологията. И това е. Телеологията изучава целта на дадено явление. Тя е обратна на фройдската теория. Както тук съм си записала, телеологията е начин на мислене, начин на светоглед, което, ако се замислиш, ще дава една свобода. Нещо, което телеологията, етиологията не ти дава, защото имаш причина. Щом имаш причина, какво можеш да направиш? Но телеологията е нещо друго. Може да объркам имената, после сигурно ще поправя. Все още ги уча, така да се каже. Телеологията обаче имаме минало, събитие, цел, действие. Травма. Обаче погледнете тук. Как съм задраскала думичката травма. Защо? Адлер казва, имаме минало, нещо се е случило, обаче имаме цел и действие. Тоест, ние действаме по някакъв начин, не защото нещото, в което се е случило в миналото е причина, а защото ние искаме да е така. Тоест, имаме издадена цел, с която ние решаваме, че дадено събитие в миналото ще бъде наша травма. Съзнателно или не. Нали сега, когато сме мънички на 10 на 5, нали е... Как да се изразя по-точно? Ние не го разбираме, ние несъзнателно го правим. Тоест, сключваме едни споразумения с себе си. Може би не съвсем не може би, бих казала не съвсем правилни. Но вече, когато сме достатъчно големи, ние можем да правим по-осъзнат избор и можем да решим кое да сложим, както казва майка ми, на сърцето си и кое да отхвърлим веднага. И честно казано, първоначално както младежа, защото между другото, нашият младеж, неговата идея на младежът беше да обори философа, т.е. да обори неговите разбирания за живота. И аз като философа първоначално имам за цел, т.е. какво съм целяла, за да може това да стане травма. И започнах да се връщам, не исках, но трябваше да го направя. Не ми се връщаше в какво се е случило преди много години, но трябваше да открия целта. И започнах да се връщам там в миналото и разбрах, че той ми е казал нещо много очевидно, но аз не съм видяла това очевидно. Оказва се, че винаги съм имала цел. Да ме е страх от нещо. Да приема нещо да е като травма в мен и да ме депресира, да се чувствам без енергия, да отричам живота, да не искам да живея. Не самото събитие е причината да се чувствам така, а целта, която аз съм си поставила към него. И започнах да виждам, че имам цел. Може би да ме съжаляват, може би да ми мине по-леко, може би хората да се застъпят за мен, може би за да избягам от нещо. Тоест, почнах да виждам, че всичко е било насочено към мен. И тогава осъзнах следните думи. Човек каквото прави, сам на себе си го прави. Много изключително интересна теория, но тъй като съм си казала, това е много компонентна книга. Ако почна да говоря за нея, сигурно ще говоря поне 5 часа. Качеството ще започне да се разваля тук, така че не мога повече от, може би, 1 час или поне половин. Вече съм 17 минути, още съм на първа глава. Но исках да ви въведа в нещата, които аз най-много съм запомнила. Реално погледнато искам да запомня, не знаете колко неща от тази книга, но няма как да запомня всичко. Четох я много по-бавно, отколкото бих чела. Тоест, по принцип, чета self-help книги бавно. Можете да разберете това в едно видео, в което съм говорила защо чета бавно книгите си. Тези книги за личностно развитие, защото между self-help книги и книги за личностно развитие ние често ги използваме като заместителни думи едно на друго, но има разлика. Но много често в, примерно, книги за личностно развитие, тя включва себе си книги за самопомощ, т.е. self-help и така нататък, но друга тема. Но тази книга четох специално много по-бавно от другите, защото исках да попия колкото се може повече информация. Но едно нещо съм разбрала за толкова години четене. Научила съм, че човек запомня от книгите това, което търси. Това, което най-много се интересува от тези теми. Това запомня най-много. Следователно, аз и да искам, няма как да запомня всичко в тази книга. Затова, че в първа глава, т.е. първа вечер,
първият диалог, който се проведе между философът и младежът, между младежът и философът. Това ми направи много голямо впечатление, защото ви казах, темата за травмите е тема, която аз горещо така се интересувам и проучвам. Но ви препоръчвам да прочетете книгата, препоръчвам ви да дадете шанс на телеологията и изобщо на това да погледнете по друг начин. Това беше най-интересното за мен да разбера тази книга. Дори самата глава е наименувана "Травмите не съществуват". И аз бях: как не съществуват? Тоест, как не съществуват? Бях точно така и бях много любопитна да разбера. Вау! Все още съм вау, все още всъщност обработвам информацията от книгата и от последните глави, но като стигнем там ще говорим повече. Аз ви казах в това видео, в което си беше да ръбъра с Селин Варан за книги, че съм си записвала на листчета, за да ми е по-лесно да ви казвам всяка една вечер основните неща, които дискутират младежът и философът. Говорихме за това, че светът е прост. Сложен е, защото човекът го прави. Тоест, моето субективно виждане прави светът сложен, а той всъщност е прост. И като стигнете към последна глава, 5-та вечер, ще разберете, там се говори, само ще издам за живота в настоящето и ще разберете, ще свържете нещата. Да, между другото забравяйте да кажа, че в тази глава, в първа вечер, говорим и за това, за промяната. Как хората искат да се променят, ама всъщност избират да не се променят. Засяга се тази тема и е много интересно. Просто пак е свързана с начин на мислене. Начинът на мислене и изборите, които правим, се съдържат в първа вечер. И това се отнася да сме щастливи, да се променим, за травмите. Изобщо около това се гради първа вечер. Втората вечер, тя да казва, всички проблеми са проблеми на междуличностните отношения. Тук засягаме тази тема. Отношенията между хората. Трите задачи, които всеки един човек, когато дойде на Земята, има. Те са любовните задачи, момент, само да не объркам, любовните задачи, работнически и приятелски. Ако не се лъжа, само да обърна да видя. Да, работни задачи, приятелски, любовни задачи, те правят заедно, те създават житейските задачи. И тук в тази глава се говореше как някой път хората избягват точно тези задачи и тогава нещо сякаш тъпчат на едно място и живота не върви напред, защото те просто не следват житейските задачи, които всеки един човек дошъл тук на Земята, рано или късно се сблъсква с тях, а ние понякога примерно ги избягваме поради различни причини. За мен това беше също много интересен поглед към всичко. Всъщност, докато не съм забравила, във втора вечер говореше се за любовта, за истинската любов, за здравословната връзка, за любовта по принцип. Много интересно, но предполагам, че съм отделила цитати оттам и вече във второто видео ще ви споделя нещо хубаво от тези глави. Тази част от книгата сме говорили за самотата, чувството за малоценност, обективна и субективна малоценност, за оправданията, стремежът към превъзходство, плюс чувството за малоценност. Това беше много интересна тема. Аз си мислех, че чувство за малоценност Тоест, мислех си, че има само чувство за малоценност. Не знаех, че има нещо комплекс за малоценност. Това са две различни неща. И че чувството за малоценност, да, всеки го има, но неговата цел е да бъде трамплин. Тоест, да се подобряваме, да имаш желанието да се подобряваш. Но не примерно, ако включим комплекса за превъзходство, тук ще има да изпреваря някого, да съм по-добър от някого. А не погледнато по този начин, а погледнато да направиш на себе си, да създадеш в себе си идеята какъв искаш да бъдеш. И след това да се сравняваш единствено себе си с версията, която искаш да бъдеш на себе си. Това е по-добрият вариант, колкото да се сравняваш с други хора. Така че се говори за сравняването, за чуждото мнение, за съперничеството, което ние изграждаме в взаимоотношенията си, за това как разделяме дори несъзнателно другари и врагове и всъщност така живеем. Тези са ни другари, тези са ни врагове и не можем да имаме истински взаимоотношения, истински, как да ги нарека, sincerity, искрени взаимоотношения не можем да създаваме с хората около нас.
Малко се разприказвах. Радвам се, че направих тези записки, защото така мога линейно да вървя, а не както в принцип върви мозъка ми така. Стремеж към превъзходство. Защото стремежът за превъзходство какво означава? Искаш да си от някой повече, да си по-напред от някого. Тук, според мен, стремеж за превъзходство имаме две страни. Губещ и победител. Което, кажете ми как можеш да създадеш искрени взаимоотношения с някого. И в работата, и в приятелството, и по принцип с хората, които общуваме, и като цяло с хората около нас. То се превръща живейки така, това се превръща в начин на мислене, после в начин на действие. И следователно, за нас, където и да отидем, каквото и да правим, ние виждаме света така и в хората около нас. Губещ и победител. И аз трябва кой да бъда? Победителя. Защото не искам да бъда губещия. Като в цяло втората вечер е насочена към взаимоотношенията ни с хората. И какво може да ги издигне високо и кое може да ги разруши. Така, май почнахме вече трета вечер. Трета вечер! Погледнете ми главата как започва. Първата ми книга толкова написана. Я да видим тя за какво се разкаже. Отхвърли чуждите задачи. Също любима глава. Това, което между другото в тази глава, това, което най-много съм запомнила е разделянето на задачите и както се чета книгата го практикувам и някой път мисля, че не го практикувам както трябва, друг път го практикувам както трябва, защото се чувствам спокойно, друг път не. Един вид разделянето на задачите е свързано и с това да не приемаш нещата лично. Разделянето на задачите е следното. Примерно, да кажем, аз записвам този влог и съм много изчерпателна, много време говоря. Аз мога да започна да си мисля, хората ще започнат да си мисля, че съм досадна или е много скучно, може пък някой да му хареса и така. Тоест почвам да си мисля как хората ще ме възприемат, докато аз записвам това видео, дори как начина по който изглеждам, къде снимам, колко е дълго видеото, аз ще започна да си мисля за отсрещното мнение. Но какво трябва да направя, ако разделям задачите? Значи, моя задача е аз да преценя как искам да изглеждам в това видео, къде да снимам, колко време да говоря, какво искам да ви кажа, каква информация да споделя и колко. Оттам нататък е вече ваша задача вие как ще ме възприемете. Тоест дали това видео, което вие ще гледате, вие ще ме харесате, ще се сабскрайбнете или ще дадете лайк, или просто ще си го харесате, ще си кажете, she's so cute. И ще продължите напред. Или ще ми напишете коментар, хубав или лош. Това е вече ваша задача. Или ще си кажете, че видеото е скучно. Тоест, накратко, дали вие ще ме харесате или не, е ваша задача. Как вие ще ме възприемете и ще ме видите, и цялото видео като цяло е ваша задача. И това прави свободен. Може да бъде погледнато и по друг начин. Примерно, с цитата можеш да заведеш коня до водата, но дали ще пие негова задача. Този цитат много харесвам, не знам дали дословно го цитирам. Утре ще видим, когато запиша видеото, какви са точните думи, но това е свързано с разделянето на задачите. Примерно, даваш съвет на някого. Искаш да помогнеш на някого. Твоя задача е да помогнеш или не. Ти си решил, че ще помогнеш. Сега този човек дали ще приеме помощта, дали ще ти каже благодаря дори, дали ще иска да ти се отблагодари с подарък или няма. Просто ще ти каже, окей, благодаря ти и това, или нищо няма да ти каже. Това си е негова задача. И тук това е свързано да не приемаш нещата лично, защото много хора ще кажат, и съм го виждала това, аз направих услуга за този човек, помогнах му, той нито благодаря ми каза, нито нищо. Няма награда. Сякаш човек очаква да има награда. В трета вечер се говореше за свободата. И именно тук свободата да разделяме задачите ни дава свобода. И аз първоначално не можех да го разбера, но и все още се опитвам, разбира се, да го разбера, защото аз първа и го прилагам в живота си. Но така като прочетох, по-напред ми се изясниха нещата. За мое щастие, в трета вечер вече, т.е. трета глава от книгата, съм решила всичко, за което се говори в книгата, да си го записвам на първата страница и да ми е лесно, не да разлиствам. Първо си говорим за желанието за признание. Много интересно. Това желание за признание всъщност е свързано с това да ме харесват и всъщност много ми харесаха следните думи. Това, че някой не те харесва, е
е знак, че живееш свободно. И младежът беше: как това, че някой не ме харесва, е знак, че живее свободно? И тук се намесва темата да угаждаш на чуждите искания. Да угаждаш на... да живееш според очакванията на другите, защото, нали, когато някой нещо иска и ти го направиш, те те харесват. Но когато защитиш своите разбирания, своето пространство, един вид, своята гледна точка и кажеш: не, аз искам да живея така, аз искам да правя това, не си толкова харесвам, когато не угаждаш на чуждите интереси, накратко. И това, че някой не те харесва, е знак, че живееш свободно. Защото ти държиш на себе си и отстояваш своето мнение. Доста размишлявах, даже мисля, че в едно видео към The New Beginning Show, точно когато бях стигнала тази част, защото за трета глава, както казах, се говори за трета вечер, т.е. за свободата. Но аз говорих само защото точно тогава четях книгата, точно тогава когато записах това видео, бях точно тази част, това беше така доста свежо в умът ми. Говорих точно за тази част от свободата, мисля, че за да угаждаш на чуждите искания. Ти да казваш да на всичко, независимо, че да искаш да кажеш не, но ти си мислиш, че ако кажеш не, ще разрушиш взаимоотношенията си. Нашият младеж си мислеше това. Ако кажа не, аз ще проваля взаимоотношенията си, то ще бъде много лицемерно, аз ще мисля единствено за себе си. И философът му даваше, нали, факти, един вид, информираше го как всъщност не е така. И не е лицемерие да държиш на себе си и да отстояваш своето мнение и своите желания. Защото иначе ставаш следното нещо. Едно цвете, което се опитва да вирее под сянката на дърво. Продължаваме. Както аз го споменах и по-рано, задоволяването на чуждите очаквания. Обсъждаме тук в тази глава разделянето на задачите, нещо, което ви казах. И всъщност съм си отбелязала, че проблемът между личностните отношения намалява, когато разделяме задачите. Тук си говорихме за твоя задача, моя задача, да теглим чертата, да отхвърляме чуждите задачи, да не задоволяваш чуждите очаквания, за свободата да бъдеш нехаресван. Всичко това е свързано с нашата свобода. Същото говорихме и за разделянето на задачите като рецепта за разрешаване на проблемите на междуличностните отношения, но не е само, разбира се, това. Тоест, ако имаш проблеми в междуличностните отношения, да разделяш само задачите, не е само това начина, по който да живееш напълно свободно и да имаш хубави връзки. Просто е точката, от която започваме. Сега отиваме вече на четвърта вечер. Тук гледахме виждането за междуличностните отношения в адлерианската психология. Какви отношения би трябвало да имаме с другите? Чувството за общност, какво представлява чувството за общност? Как разделянето на задачите прави връзките ни с другите хора, създава добри отношения с другите хора? За хоризонталните взаимоотношения, вертикалните. Между другото, това беше нещо, което и в момента е толкова прясно в ума ми и го наблюдавам и практикувам. Другото нещо, освен разделянето на задачите, е какви взаимоотношения изграждаме с хората, вертикални или хоризонтални. Хоризонталните взаимоотношения са взаимоотношения, думички като благодаря, думички като много ми помогна, радвам се включват към хоризонталните взаимоотношения, а пък вертикалните, там имаме йерархия един вид. Нискостоящ и високостоящ, което не създава добри взаимоотношения. И сега ще ви прочета. Аз съм си го записала специално за видеото и за себе си, разбира се, за да мога да си изясня същината им. Обобщих всичко в няколко изречения. Да, ето ги. Ето съм си го записала на тази бележка. Хоризонтални взаимоотношения, думички, благодаря, радвам се, много ми помогна, плюс оценявам го. Се включваме към хоризонталните отношения. Много ми помогна също към хоризонталните взаимоотношения и да отстояваш своите убеждения. Към хоризонталните взаимоотношения, моят любим цитат, който съм си сложила дори на тапет на телефона и който постоянно гледам да си повтарям: равни, но не еднакви. Повторете си го няколко пъти, ако желаете, и мислете над това. Равни, но не еднакви. Аз постоянно си го повтарям и мисля: равни, но не еднакви. Равни с всичко, с всеки, но не еднакви.
Мисля, че това са най-любимите ми думи от книгата, но за това ще си говорим вече в видеото, което си е само за цитати. Вертикалните взаимоотношения обаче, тук имаме порицанието, хвалянето, осъждането. Между другото, не дей да хвалиш и да порицаваш беше за мен уникално. Защо и човек изобщо не трябва да го прави? За да имаш здравословни взаимоотношения с хората, трябва да избягваш вертикални взаимоотношения. Тоест, трябва да избягваш да осъждаш, да порицаваш и да хвалиш хората. А ние сме научени постоянно да кажем браво на те, браво, което е на тези взаимоотношения високостоящо, нискостоящо. Това е най-любимото от книгата ми и тази част от третата дискусия между младежът и философът. Слънцето залязва и погледнете зад мен колко е красиво. Не знам дали се вижда, но поне през камерата тук е много топло. Както и да е. Та самите думички, благодарност, радост, уважение, просто само като ги чуеш, осъзнаваш, че изграждаш хубави взаимоотношения. И, знаете ли за какво се замислих? Във видеото от първи епизод от The New Beginning Show, аз ви говорих за това как се справям с негативните мисли, как се грижа за себе си ментално и физически, примерно, като да си слагам, примерно, козметика, да кажем, но и как се грижа да се чувствам добре ментално, с разбиране и с любов към мен да вървя. И как съм се научила да се обичам и какво правя, за да се обичам. И ви споделих за едни думи, когато се чувствам зле, че си казвам, съпричастна съм към теб през това, през което преминаваш. Безопасно е да изпитваш тези чувства. Обичам те. Ето, тук с тези думи аз си показвам уважение на себе си. Тоест, ние можем да изграждаме хоризонтални и вертикални взаимоотношения със себе си. Поглеждайки към това, което съм казала тогава, това, което правя и това, което научих за различните взаимоотношения, че ние създаваме, тук ще го проумях това, хоризонтални и вертикални взаимоотношения не само със света около нас, но и с нас самите. И когато живеем зле със себе си, ние значи имаме вертикални взаимоотношения на хвалене, на порицание, на отсъждане. Осъждаме себе си, порицаваме се, хвалим се понякога. А пък, когато имаме хоризонтални взаимоотношения със себе си, ние изразяваме уважение, благодарност, какво беше още? Радост. Между другото, преди няколко дена се замислих и над нещо друго. Искам да ви споделя за думите openness and frankness. Openness означава открито, а frankness е откровеност. Когато видях един рил, една жена казваше, аз държа на откритостта, а не на откровеност. И тя каза, сега ще ти кажа каква е разликата. И ни каза. И след това, когато стигна до тази глава за различните видове взаимоотношения, реших съвсем естествено, просто си замислих, откритостта спада към хоризонталните взаимоотношения, т.е. openness, откритост спада към хоризонтални взаимоотношения, frankness, не знам дали така се произнася, откровеност спада към вертикалните взаимоотношения. Защото тя даде този пример и аз се замислих на това. Тя каза, откритостта е следното. Хей, излизам навън с еди си кого, еди си къде и еди си кога ще се върна. Това е откритост. Аз директно си казвам. А откровеността е, ти се прибра, къде беше? И той ти казва, или тя, или те, еди си къде бях. И ти питаш, ама с кого беше? И той ти казва. Тоест, може би вие ще го усетите, че има разлика. Аз лично интуитивно в момента, когато давам тези примери, които тази жена даде в онзи рил, когато ви дадох примера за откритост, чувствам свобода и лекота. А когато дадох примера за откровеност, почувствах нещо потискане. Сякаш в такъв случай, сякаш някой ти изтръгва думите с насила, сякаш едно потискащо чувство. И така осъзнавам интуитивно къде е правилното и къде не. Това се замислих и реших да ви го споделя. То няма нищо общо. Има общо с книгата, но не съвсем. Но това са едни мои разсъждения. Какво ще би могло да спада към хоризонталните и вертикалните взаимоотношения. И тук ми се записала, че Адлер ни говори за насърчението. Че насърчаването е част от хоризонталните взаимоотношения. Но това, в което в книгата не ми хареса, е, че доколкото си спомням, нямаше много информация. Или поне, лично аз не можах съвсем да го разбера. То беше обяснено, но нямаше примери. А когато има примери, е много по-лесно да се замислиш и да го разбереш.
как да насърчиш някого. Говорихме за истинският аз, за помощта и за намесата в чуждите работи, един вид, в чуждите задачи. И сега стигаме вече към петата вечер. Последната глава, която за мен беше също толкова прекрасна, т.е. знанията, които си взех, бяха също много полезни за мен. Всъщност и надградих, защото в последната глава се говори доста за живота в настоящето. И бях толкова щастлива, защото през годините гледам различни видеа, гледала съм, прочетох Силата на настоящето, в колко различни книги съм чела за това, различни предавания гледам, така нататък. В мен има едно чувство, не е всичко. Не е всичко. И сега, след като прочетох това чувство леко намаля. Не е изчезнало, но намаля, защото си доизясних всъщност какво е. Защото не разбирах същината на това. Разбирах някои неща, прилагах някои неща, живот настоящето, разбирах някои от нещата, кои се отнасят към живота настоящето, но нещо липсваше. И тази книга ми даде тези отговори. Затова, между другото, препоръчвам ви, ако ви се интересувате от това, от Силата на настоящето да прочетете тази книга, защото тук е дадено според мен. Направих едно видео, в което ви препоръчвах книги за личностно развитие. Ви говорих за Силата на настоящето. Там, че в Алхимикът от Пауло Коелю, както и книгата от Егхарт Толе, Силата на настоящето, там се говори много за това. И може да прочетете тях. Но ако може би, ако искате, директно ви препоръчвам от тази книга. Ако това е темата, за която вие много се интересувате. Тук е дадено по такъв лесен и разбираеми, ти да го разбереш и да ти го осъзнаеш. В петата вечер се говори, че животът е моменти, че животът не върви линейно, а си го представи като различни точки. И че много хора живеели в живота си като линия. Има начало, има и край. И следователно, тук се поставяме тези цели, къде да стигнем. И приемаме настоящия момент само като подготовка да стигнем до върха. Той казва, че това не е най-добрият начин да изживяваме живота си. Накратко, как аз интерпретирам думите му. Пета вечер, не съм ли? Майче се оплаших, че не съм си записала, но не, записала съм си всичко. Тук разгледахме понятия като себеутвърждаване, себеприемане и каква е разликата между тях. Много интересно беше за мен да видя какво всъщност означават и каква е разликата. Утвърдителното примирение е нещо, което това понятие е много интересно. Препоръчвам ви да се застоите малко повече на утвърдителното примирение, както на другите по-горе споменати понятия. Разликата между вяра и доверие. И тук, когато четях за вярата и доверието, пак се усетих, че може би тези две думички, вяра, доверие, спадат също към хоризонтални и вертикални взаимоотношения. Нали, вертикалните ги приемаме като недобри. Те разрушават връзките. Хоризонталните са хубавите. Адлер ни насърчава към тях. Тогава, вяра и доверие, аз пак си мислих, че означава едно и също нещо. Но всъщност не е така. Вярата би трябвало да спада към хоризонталните, а доверието към вертикалните взаимоотношения. А ако искате да разберете как, препоръчвам ви да прочетете книгата, защото тук много добре е казано. Аз където нещо не съм харесала в книгата, как е споменато и описано, съм го казала. Където наистина ми е харесало как е описано, как е споделена информацията, как е протекал този диалог, го казвам, разбира се. Чувството за общност. Тук продължихме да говорим за чувството за общност, защото това не е лесна тема, според мен, и в последните 2 глави много се говореше и да си кажа, все още имам какво да уча и да доразбера от книгата на тази тема по принцип. Понятието житейска хармония обсъдихме тук, за лесното превъзходство, за стремежът към превъзходство, за специални и нормални, за тези 2 понятия, за кинетичен и енергиен живот. Точно за това, което ви говорих за линейното живеене. Нали, имам начало, има и край, който един вид се равнява на раждане и на смъртта. Или ако си поставиш цел, примерно, както казах с цигуларя, ето ми го началото, ето ми го края и всичко това, което е между началото и края, е просто един процес, нещо, което трябва да извървя, за да стигна до целта си, а всъщност самият процес е важен. Нали сте чували хората как казват, не е важно резултата, т.е. не е важна крайната цел, да сбъдна мечтата си. По-важно е кое
самият процес, докато стигна до това да сбъдна мечтата си. Защото там най-много учиш, там най-много израстваш. Това е настоящето. Това е всичко, което ти трябва да се чувстваш добре. А всичко друго просто е резултатът от положените усилия в настоящето. Защото, както казва Адлер, в нашия случай философът тук, животът не се гради нито в миналото, нито в бъдещето, а тук и сега. Решенията, които вземаме тук и сега, това, което правим тук и сега в тази секунда. Към себе си, към света, това е важно. Това създава всичко. И да продължавам да ви говоря за книги. Между другото, последните няколко седмици и месеци, така се чувствах малко... Сякаш нещата не вървят, не мога да го обясня. Сякаш потиснато по някакъв начин, енергийно, не знам. И реших един ден да започна отново да медитирам с повече от... Преди медитирах, но не по начина, по който в момента да медитирам. И така почнах да медитирам отново всъщност с Габриел Бърнстейн и нейните медитации за вълшебство. За мен започнах всъщност така от време на време да гледам и нейни видеа, които много добре ми се отразяват. Някак си да се свържа така повече с всичко около мен, с Вселената. Да възстановя тази връзка, защото имах чувството, че някак си партньорството и баланса с Вселената ми по някакъв начин нещо не беше както трябва, чувствах някакъв дискомфорт. Когато аз чувствам такъв дискомфорт, винаги се връщам към Габи, към авторката, към тази книга. Чувствах се по този така потискащ се начин и реших в един момент, освен да гледам нейни видеа, тогава реших да започна пак да се чета тази книга. Вие знаете, може би голяма част, може би не. Знаете, че това е моята най-любима книга и тя е моят си талисман. Реших да почна пак да си я чета. Преди време направих едно видео. Една седмица бях в приятелски напомняни от книгата, отварях на случайна страница и каквото ми се паде, нали, аз го приемам като напомняне, прочитам го и се вслушвам в тези думи. Една седмица всеки един ден. Направих такова видео, правя сега същото нещо, но не за YouTube, не записвам видеа, лично за себе си. Когато се сети, отварям книгата на случайна страница, преди това питам за отговор, за помощ, отварям една страница и получавам отговора си. Не винаги питам, нали? Някой път просто отварям случайна страница и си чета и даже започнах да си слагам ето тези лепенки, да си отделям важните неща в книгата. Преди нямах такива, не използвах тази техника. И всъщност още по-добре се чувствам. Реших да ви кажа и това, защото е свързано с книжния ми живот. Така че от време на време, както се вижда, си препрочитам някоя страница или пък буквално няколко изречения, които съм си подчертала преди време. Просто чета това, което първото нещо, което видят очите ми. Това е, което имам нужда да чуя. Сега продължаваме напред. На 9, вече това видео мисля, че много по-късно ще се качи, така че би трябвало на 9 декември да е излязло едно книжно интервю с мен, което е част от подкаста Разговори в библиотеката. Това е подкаст, който библиотекарът Андрей е започнал. Аз взех участие. Той всъщност ми изпрати негова книга, която той тази година е излязла и се казва Повестта на един наш. Това е фентази книга. Мисля, че първата ми фентази книга, която четам. И аз реших да започна да я чета всъщност, защото ми стана интересно. Не съм чела сега фентази, а пък и виждате книгите, които в момента чета, кои са. В момента, примерно, емоционалната интелигентност пак съм я оставила, защото не ми се чете. И в момента съм на 44-та страница. Започвам третото разказче. Бих казал, че е доста интересна книга. Все още чета, по-трудно ми е да разбера някои неща. Малко фентази, сякаш за мен, поне тази книга, нали, е по-трудно, сякаш от смелостта да не те харесват. Върквам с някой път, връщам се отново да търся. Кой беше? Базил? Имам проблем с ударенията. Базил. От коя раса беше той? Какво се случва? В кое кралство е в момента? Да, но много интересна книга. Когато я прочета, ще има и, разбира се, книжно ревю към нея. Реших да ви кажа това също книжно. Това беше книжното ревю. Надявам се да ви е било интересно това видео, което качих и да сте си взели нещо от него.
Казвам ви чао, ще се видим утре. Няма да се видим съвсем утре, но вече ще се видим в следващото видео, което ще бъде, нали, ако говорим за книжни видеа, следващото книжно видео, с което ще се включа, ще бъде с цитати от тази книга. Ще се видим пак там. Чао от мен и грижете се за себе си. Знаете, здравето е много важно. По принцип говоря за здравето, всеки един аспект, защото когато сме здрави, можем всичко да направим, всичко да осъществим, всички мечти, всички планове, да бъдем дори щастливи, да се усмихваме, да се смеем, да танцуваме, да се ядосваме дори понякога. Всичко можем да свършим, когато сме здрави, защото здравето е най-ценното нещо. Здрав ли си? Всичко е възможно. Не си ли здрав, къде ти е мотивацията да свършиш каквото и да било? Така че бъдете здрави и до скоро! Чао!